Пак ли да кажа? Камера работи. Здравей, Гошки! Познаваме те като Сияна, като Гошка, беше климатик, спечели наградата на клуба. Коя си ти всъщност? Аз съм любовта на децата, може би. Разкажи ни нещо повече за себе си. Аз съм майка на дете, което тренира в този клуб от както е на 5. Ще стане 4-та година. Как започна всичко? Как се записа? Как записахте Михаела? Как решихте? Всъщност, Михаела сме я пробвали да тренира боен спорт на друго място, но беше неуспешно. При нея проблема е, че тя трябва да хареса човека на среща, да я спечели, за да може да тренира. В този клуб дойде, защото нейният кръстник Константин Банов е сенпай в клуба и той беше инициатора тя да дойде в клуба всъщност и да види, че това е нейното. Какво беше усещането, когато видя Михаела за първи път да излиза срещу противник на състезание? Беше нещо много невероятно и вълнуващо. Тя беше много малка. Колко беше като излезе за първи път? За първи път, когато излезе, беше на 5,5. При нея градацията да стигне до ниво, на което може да играе, става много бързо, защото влагаше много енергия и емоция в това, което правеше. И доста бързо се случиха нещата. И какво беше чувството, когато тя излезе на състезание срещу противник? Беше смесено. Хем гордост, че виждаш детето ти, в случая момиче, че излиза да се бие без страх и в същото време страх пък, че могат да й направят нещо, пък тя е толкова малка и крехка. Всичко беше една голяма емоция. Идвало ли ти да излезеш на татамито? О, да, много пъти. Най-често ми се е случвало да искам да изляза на среща, когато е била в чужбина. Тогава емоцията е най-голяма, защото това са големи състезания международни, с много участници от много държави и всъщност виждаш колко несправедливо може да е. Колко често се налага да пътувате по състезание и с какво е свързано едно подобно пътуване? Доста често се налага, когато влязат в състезателен режим, може би от февруари или март до края на ноември. Може би почти всеки месец се налага да пътуваме до някъде, било то за състезание или примерно да надграждат семинар. Не винаги се случва да пътуваме с нея. Има моменти, когато тя тръгва сама с сенсея, сенпаите, на семинари. На състезания гледаме винаги да сме или аз, или баща, или двамата, когато имаме възможност, защото всичко е свързано с финанси. Това, че пътуването и състезанието са свързани с разходи, успява ли да ви откаже, да ви лиши от това Михаела да се състезава или желанието и да се състезава наделява и вие самите се налага да се решавате от други неща? Михаела е твърде малка, за да я обременяваме с такъв тип въпроси. Да, ние с баща ѝ сме се лишавали много, за да може тя да продължи това, в което е добра, в което има потенциал. При нея е това, че тя е единствено дете на двама ни, беше единствено внуче и има много хора зад гърба, които всъщност си помагат както морално, така емоционално и финансово. Също има хора, които й помагат и всъщност тя успява да ходи на всички състезания без да пропуска, благодаря на нас с баща и на дядовците и бабите, които никога не я оставят. Михаела е емоционална. Как приема загубата? Има ли драма? Михаела е емоционално дете, но когато дойде момента да излезе на среща и когато вече е приключила, хубавото при нея е, че тя не изживява второто място или третото, или въпреки че мисля, че не се е случвало да си тръгва без медал от състезание. Михаела не е дете, което прави всичко на всяка цена. За нея медала не е важен. За нея е важно всичко останало, което се случва, емоцията, хората с които е и преживяванията. Ако трябва да съм честна, в началото всички медали седяха на стената закачени. В момента, колкото и грозно
да звучи, седят в една торба, които не са закачени. Но за нея това не е важното. Този медал да го закачат там, да й направят една снимка, не е важно. Важно е това, което тя е дала на татамито, което е дала като емоция на нас с баща и това да види, че сенсея и сенпаите и абсолютно всички, които я подготвят, са доволни от това, което тя е направила. Каква беше тя преди да започне да тренира и каква е сега? Има ли осезаема разлика? Има. Михаела е много затворена и трудно допуска хора до себе си. Хората, които са в нейното обкръжение, както големи, така и деца, са най-близките. Тя не обича да допуска всеки. И някой, който е до нея, трябва да я спечели. Сега е доста по-отворена, има самочувствие и е доста забавна, открита, може да общува. Преди беше доста затворена. Христина сподели нещо подобно за Божидар. Смяташ ли, че клуба, децата в клуба, треньорите, спорта, каква мислиш, че е причината деца, които по принцип не допускат лесно други до себе си, които са по-затворени, някакси да успяват да го преодолеят? Знаеш ли, понеже сме ходили на състезания и сме виждали много клубове, разликата между този клуб и всички останали е, че всички треньори имат различен подход към всяко едно дете. И децата това нещо го виждат. Чувстват се специални и да, всъщност клуба помага децата да се развиват по този начин, да станат социални, да не са агресивни и всъщност да са едно сплотено семейство, защото като отидеш на състезание, можеш да разбереш кой от кой клуб е. Нашите винаги са заедно. Често пътуваш заедно с клуба по състезания. Как минава едно такова пътуване? С какво е свързано това? Пътуванията винаги са свързани с много километри. За съжаление, рядко ни се отдава възможност да пътуваме с самолети. Дестинациите са такива, но пък за сметка на това едно 18-часово пътуване минава много безпроблемно, когато имаш забавна компания. Много често се случва да пътуваме с Дани и Марти. Те са от по-големите деца, които тренират. Марти дори е сенпай в клуба и неусетно минават часовете. Това са смях, забава, спъне, музика, всичко. От всичко по много положително. Да, говорихме с Христина за това невероятно приятелство между Дани и Марти, как е започнало и как любовта им продължава да е все така силна. Да. Но, по-скоро задължение или вълнуващо преживяване е едно такова пътуване? В никакъв случай не е задължение. Ако го приемаш като задължение, просто работата на родителя приключва да пътува с детето. Ти трябва да усетиш, че тръгваш, защото го искаш, заради детето ти и в никакъв случай е задължение, защото то никога не е задължение. Ние отиваме там да се забавляваме, да подкрепяме нашите деца, децата на другите родители и като цяло, да ти кажа честно, ние и дори родителите много станахме близки помежду си. И извън тренировките, извън състезанията, доста често сме заедно. Отразиха ли се тренировките и времето прекарано в клуба на успеха и поведението на Михаела в училище? В никакъв случай. Трябва да вървят ръка за ръка. Михаела от ден едно, за нейно съжаление, тя тръгна много малка на училище, освен на тренировки. На 6 години тръгна на училище и тя знаеше, че за да вървят двете неща заедно, ръка за ръка, тя трябва много да влага. Първо, за да настигне всички останали в училище, защото е по-малка. И това по никакъв начин да не се отразява на тренировките. Доста добре се справя и не смятам. За сега паралелно движат нещата отлично, бих казала. Подобриха ли поведението и успеха й? Михаела никога не е била конфликтна личност. Михаела винаги е била дете, което изпълнява и държи да изпълнява това, което й се казва. Не мога да кажа, че това, че тя е в клуба, е повишило успеха й, защото тя винаги е била много добър ученик. Тоест тя приложи това си старание да се справя и в тренировки. Именно, да. На двете места да върви. Кога разбра, че си направила правилния избор за дъщеря си, избирайки този клуб? В момента, в който тя почна, винаги, за нейно съжаление, се е случвало така, че тя трябва да избира дали да празнува даден празник или да отиде на тренировка.
И в този момент всъщност виждаш детето ти, как ти му даваш избор. И то прави неговия си избор, без ти да се намесваш. Когато избра не един и два пъти да е на тренировка, вместо да се забавлява предвид крехката и възраст, просто няма две мнения по въпроса. Тя сама си избира пътя. Това беше един от следващите ми въпроси. Михаела ли пожела да празнува рождения си ден за сметка на това да присъства на семинар на Роман Аполонов миналата година, който скоро пак ще бъде при нас. Как те накара да се почувстваш това? Аз съм горд родител. Михаела направи нейния избор и това показва всъщност, че тя правилно разсъждава и нарежда приоритетите си на крехка възраст и се надявам това за напред да остане така. Какви са амбициите ти за нея? Амбиции не мога да кажа, но искам да прави това, което я прави щастлива и това, в което се чувства най-добра. На този етап смятам, че това е нейното място и каквото зависи от мен, от семейството, ще я подкрепяме. А радва ли те успеха и би ли било окей за теб, ако реши да се откаже? Успеха ме радва до толкова, доколкото виждам, че тя е доволна от себе си. Естествено, че не бих била окей, ако се откаже, защото аз виждам, знам, аз съм вътре в залата заедно с нея и всъщност знам това, което е постигнала, знам какво й коства. И това ще е най-жалкото и тъжно нещо, ако реши да се откаже. Колко е важно доверието към треньорите? Как те спечелиха вашето? Доверието към треньорите, дете-треньор просто е безпрекословна. Михаела до толкова вярва на сенсеите, на сенсея и на сенпаите, че тяхната дума не подлежи на второ мнение. Ако един е казал, това трябва да се случи, край. Въпросът е приключен. Те казаха. А как те спечелиха сенсей Русанов и сенпаите, как спечелиха твоето доверие като родител? С отношението към детето, с това, което виждам, когато тя е в залата, когато си я видим извън залата, когато ходят на семинари. Както казах, Михаела доста често пътува по семинари сама, само с сенсея и сенпаите. Съответно, те се грижат за нея. И това, което чувам след като се приберат, ми е достатъчно. Знам, че е в сигурни ръце. Кой беше най-трудният момент, откакто тя тренира? Ако трябва да съм честна, не знам дали е имало труден момент. Имаше един период, може би точно преди първото състезание, в което имаше момент, в който тя беше отказала да стъпва на тренировки и много трудно я карахме. Имаше сълзи, ревове, до момента, в който влезе в залата, съответно види сенсея и сенпаите. Може би това малко ни изкара от зоната на комфорт. Защото тогава не знаехме какво ще се случи. Но в трудни моменти не сме имали. Тя е доста борбено дете и не позволява нещо и някой да я събори. А кой беше най-щастливия? Всеки момент за нас е щастлив. Всеки път, в който я видя да излезе на татамито уверена, без страх, това е най-голямо. Виждаш ли бъдещето на Михаела в спорта? Ако има развитие в България този спорт, смятам, че има развитие, да. Виждам и бъдещето, че ще бъде доста добър спортист. Как се промени ти като родител, откакто сте в клуба? Аз не знам дали съм се променила до толкова. По-скоро тук съм себе си. Когато си заобграден от толкова много деца и виждаш, че харесват това, което си естествен и отношението към мен, смятам, че е достатъчно. Не съм се променила в никакъв случай, просто съм си аз. Ти също тренираш от известно време, дори имаш участие на състезание. Първо ни кажи как реши да започне да тренираш джуджицу. Аз винаги съм искала, защото ми харесва, аз обичам децата. И когато съм виждала Михаела как играят вътре, как тренират, винаги съм искала да видя какво е отвътре.
ако трябва да съм честна, да започна да тренирам, основното беше здравето ми. Имах здравословен проблем, в който трябваше да спортувам активно. И тогава всъщност сенсея ми разреши да вляза в клуба. И как ти се отрази? Смятам, че доста добре. Здравословно, вече съм перфектно. Разкажи ни за твоя път до тук. Моя път е изпълнен с много смях, много забава, много положителни емоции и много труд от моя страна. Каквото и да си говорим, възрастта, на която почнеш да тренираш, си оказва огромно влияние за това как се справяш и как вървиш, но смятам, че когато си упорит и постоянен, успехите се виждат. Смяташ ли, че това, че и двете тренирате заедно, повлия на отношенията ви с Михаела? Не знам дали повлиява много, защото ние, когато влезем в залата, не сме майка и дъщеря. Ние сме трениращи. Аз към нея не се държа като с майка, не я прегръщам. Няма го този майчински инстинкт, той се потиска, защото тук се слушат думата на друг. Но определено да, имаме за какво да си говорим, да си коментираме, да се смеем заедно, някой пъти да се ядосваме, защото няма как. Наблюдаваме много агресия в училищата. Задавам този въпрос на всички родители. Агресията е в училищата, на улицата, в моловете. Имала ли е Миша проблеми с други деца? Ставала ли е свидетел и как се справя с това? Михаела смя да твърдя, че не е конфликтна личност и тя знае всъщност, че не трябва да използва това, на което я учат в училище. Но пък знам, че ако се наложи, дано да не се налага, знам, че тя може да се пази. Би ли посъветвала другите родители да се запишат да тренират заедно с децата си? Бих. Въпросът е дали им стиска. Защо дали им стиска? Защото отстрани погледнато е много лесно, а всъщност се изисква доста. Не е само да застанеш, да бягаш, да правиш физическа подготовка. Естеството на работа и на трениране вътре е много по-интензивно и не толкова повърхностно, колкото си мислят повече. Какви са отношенията ви с другите родители? Открили приятели? Да! Открих много приятели. Открих не само сред родителите, смея да твърдя и, че сред сенпаите също. След всички трениращи тук имам много близки приятели. 2-3 са, но са достатъчни, които много ме подкрепят. Едната е Титка, а пък другата си ти. Мисля, че щеше да има проблем, ако беше пропуснала да споменеш Кристина, защото тя ти отправи така много сериозно предупреждение в разговора ни. Разкажи ни как се чувства Миша сред децата в клуба. Има ли деление големи, малки? Тя намери ли приятели? Никога не е имало деление от ден едно. Миша е дете, което обича да общува, да контактува с по-големите. В случая тормозените от нея винаги са Дани, Марти, Ванеса. Няма как. Приятели намери много. Има няколко верни, които не може без тях. И те са винаги до нея. Има ли завист? Наблюдавала ли се децата да си завиждат за победа, за медал? Има го. Колкото и грозно да звучи, деца са, но има го. И това е, че те няма как да го скрият, защото той им е първосигнална реакция. И се надявам пък след време да го израстат. Как клуба ти е помагал по пътя до тук? Намирала ли си опора, подкрепа в клуба като цяло, като общност? Помагал ми е доста, да. Аз също съм много емоционален човек. Може би Михаела това го е наследила от мен, това лошо качество. Но тук има моменти, в които наистина намирам утеха. Намирам опора, намирам хора, които смея да твърдят, че им пука за мен, за нас, за всички. Наистина. Кои са днешните герои? Кои са героите на Михаела? Героите на Михаела са всички тук в залата.
Смяташ ли, че това са героите на днешно време? Това са героите, които ще възпитат човеци. Смятам, да. Такива хора трябва да има много, за да могат децата да станат хора. Защото в днешно време децата не са деца. Коя победа цени Михаела най-много и кой е най-ценният медал? Аз казах и по-рано, Михаела не е дете, което се радва на този тип неща. За нея всяко излизане, всяко пътуване, всичко е ценно за нея. Спомените и емоциите са най-важни за нея. Къде си откриваш грешки? Аз съм самокритична ли си? Много. Аз съм много първосигнална, много емоционална и това ми оказа много лошо влияние. Доста често прекалявам. Доста често и се карам. После съжалявам, естествено, но това е моята вина и грешка, че съм много емоционална и първосигнална. Какво ти даде и какво ти отне всичко до тук? Нищо не ми е отнел. Само ми дава. Кой въпрос пропуснах да ти задам, който смяташ, че трябваше? Смятам, че си казах всичко и бях честна. Аз съм искрен човек. Благодаря ти. И аз благодаря.